Строгите правила за отглеждане на растения и животни по биологичен начин се прилагат и при всички следващи етапи на преработка и търговия до щанда в магазина. Предприятията, които преработват биохрани, също са длъжни да сключват договор за контрол и сертификация с контролиращо лице. Важна разлика тук е, че при преработката няма преходен период. Едно предприятие може да преработва и конвенционални, и биологични храни, при условие, че гарантира разделяне на процесите по време или по място. Например, една мандра може да произведе сутринта една партида биокисело мляко, след което да почисти съоръженията и да произведе друга партида конвенционално кисело мляко. Партидите трябва да бъдат ясно означени, така че да има проследимост и да се избегне смесване на биологични с небиологични съставки. За да получи преработената храна етикета «Био» е необходимо минимум 95% от съставките от земеделски произход да бъдат био. Водата и готварската сол не се броят. Използваните методи на преработка да бъдат възможно най-щадящи с цел да се запазят полезните качества на съставките. Разрешени за използване са само 56 хранителни добавки от общо 320 в Европейския съюз. Дори за тях преработвателят трябва да представи доказателство, че не са продукт на генно модифицирани микроорганизми. Забранени са химически отцветители, аромати и подобрители на вкуса. Забранено е използването на наноматериали, както и йонизиращо лъчение за стерилизация на храните. Опакованите храни задължително трябва да имат върху етикета логото на Европейския съюз за биологични продукти. Заедно с логото се изписва и кодовият номер на контролиращото лице, което е сертифицирало последната операция. Задължително се изписва и произходът на биологичните суровини. Достоверността на преработените биохрани е едно от най-важните им качества. Това означава, че един сметанов сос съдържа истинска сметана, а не е смес от ниско маслено мляко, рафинирано палмово масло, вода, емулгатори и накрая съвсем малка част сметана. Търговия с биологични храни. Всички търговци, които продават насипни, непакетирани биологични продукти, задължително трябва да имат сключен договор с контролиращо лице и да подлежат на контрол. При транспорта, складирането и продажбата в магазина е възможно да стане смесване или подмяна на биологичните храни, затова е необходимо тези процеси да бъдат обект на контрол и повишено внимание. Всеки потребител може лесно да провери дали определена храна е наистина биологична. За опакованите храни, като провери в националната база данни кодовия номер на контролиращото лице и след това производителя. Когато купува насипни биохрани, е свободен да поиска сертификата на магазина. Прозрачността е в основата на доверието на потребителите.